Благодаря ви за това, че се отзовахте на поканата ни да ви запознаем с това какво предстои в Черпан в следващите дни. Последната ни пресконференция тук беше свързана с културни събития и с това какво предстои в културния афиш на Черпан за тази година. Ние продължаваме да бъдем твърде неблагоразумни и в цялата тая пикантерия и динамика в държавата да си говорим за култура, макар че аз съм готов да ви отговоря на други въпроси, ако имате към мен по отношение на това какво правим като екип. Но днес правим пресконференцията с няколко акцента. Най-напред ще ви представя колегите, които са тук. Господин Румен Тонанов, заместник кмет на община Черпан. Двете дами, Ангелина Паскалева, директор дирекция образование и култура. Втория човек в дирекцията също, Десита Петкова. Кирчо Кирев, отдел култура. И мисля, че господин Тодор Иванов, няма смисъл да ви го представям. Доена в културата на Черпан, председател на фондация Явров. Той пък ще ви каже за трите конкурса. Единия, който мина в неделя, на името на Веселин Джан Кардашлийски акордионния конкурс, преминал при изключително високо ниво и огромен интерес. И следващите два, които предстоят в следващите седмици. Аз ще започна с това, че знаете, всяка година, 1-2 май, е празника на манастира Свети Атанасий, село Златна Ливада. Тази година, освен 2 май, когато е самия храмов празник и негово високо преосвещенство Старозагорския митрополит Киприян, ще изнесе своята празнична молитва. Готвят се много сериозно с голям църковен хор от София, така че наистина да бъде един страхотен празник на 2. Наред с това, вие знаете, вече 17 години организираме фолклорен празник Гласове и ритми от Тракия. Тази година за първи път той ще бъде двудневен. Датите са 30 април и 1 май. Като и в двата дни сме отделили по 2 блока. Аз ще дам после думата на господин Кирил да ви запознае конкретно с програмата, която ще има и самодейни състави, ще има оркестри. На първи ще е гала концерта на оркестър Канарите. На 2 тържествената литургия и най-важното, което искаме да ви информираме. От 2 години ние подготвяме съвместно с академик Росен Милев голяма международна конференция, посветена на манастира Свети Атанасий и делото на самия светец. Аз ще се върна малко назад във времето. 2002-2003 година, когато той за първи път лансира тази идея, тогава екипа ни начало с кмета Васил Донев, направихме достатъчно много с... Тогава беше все още професор Милев, да популяризираме тази теза, че това е най-стария манастир в Европа. До този момент повечето от вас знаят, че манастирът беше малко познат. Дори на храмовия празник се събираха не повече от 100 човека. След всичко това, което медийно отразихме от научните среди, интересът към този манастир стана наистина огромен. И още тогава за нас беше много важно, тъй като знаехме, че има няколко големи разработки и в Испания, и в Германия. В един момент, когато бъде събран достатъчно емпиричен и научен материал, да се направи една конференция. Този период е близо 15 годишен, сега вече е факт. И от 2021 започнахме с академик Милев да подготвяме тази конференция. За съжаление, малко ни забави COVID-пандемията, защото сега, като ви кажа, имената на гост-лекторите, които ще присъстват, все пак това са академици на доста така преклонна възраст. Тази година вече имаме възможност и без колебания, с благословията на Старозагорския митрополит, организираме първата, защото тя ще стане през няколко години периодична научна конференция. Манастирът Свети Атанасий край Черпан и началото на монашеството в Европа е мотото. Ние ще ви раздадем програмата на 3 от 10 часа, като
самата конференция. Гостите ще пристигнат на първи, на втори ще присъстват на празничната литургия и на трети ще бъде самата конференция. Ще се проведе в къща музей Яворов в залата. Като наши гости, освен академик Росен Милев, ще бъдат професор, доктор на историческите науки Педро Барсело от университета Потсдам, Германия. Аз ще ви ги раздам. Професор Педро Барсело, който ще изнесе своята разработка Светията нас и църковните борби на четвърти век. Доктор Айке Фабер, университет Потсдам, Германия. Атанаси и Вилфила, двама епископи, между историята на тяхното време и последващото им влияние. Господин Иван Войков от Историческия институт на БАН. Присъствието и култ на светия Атанаси по българските земи от 4 век до наши дни. След това ще има дискусия. Във втория панел на конференцията своя доклад ще изнесе доктор Пилар Тормо Мартин де Винделс, президент на Асоциация Урбс Регия Корените на Европа от Толедо, Испания. След това своя доклад ще изнесе доктор Артемио Мартинес Техера, координатор секция Монашество Урбс Регия Корените на Европа от Университета Толедо в Испания. Професор Виргилио Мартинес, департамент математика, социални науки и експериментални науки при университета в Малага, Испания. Неговата тема е европейските културни маршрути, происход на Европа, първите кралски градове, първите манастири в Европа, 4-10 век. След което ще има още един панел дискусия и третия панел, доклад на доктор Катя Меламед, Историческия институт при БАН, поглед върху ранно християнските манастири в днешните български земи, 4-10 век. Академик Росен Милев, разбира се, накрая от института при БАН, ранно християнско монашество на Балканите, дефиниции и разпространение. И след това ще закрием конференцията и всеки един от вас ще има време да зададе въпроси. Вероятно обаче ще го направим по средата, за да не ви ангажираме през целия ден. Към всички участници по отношение на тази материя, всички тези лектори, които ви прочетохме от университетите в Германия, освен това двамата професори от Германия водят със себе си един от най-квалитетните кореспонденти на немския вестник Süddeutsche Zeitung, който ще отрази конференцията и ще има материал във вестника, така че още веднъж това ще бъде един голям тласък за популяризацията на манастира и на региона. Всъщност това е целта на тази конференция. Смятам, че самите имена говорят за нивото, на което ще бъде проведена. На практика ние събираме най-добрите от академичната общност изследвали тематиката за монашеството, за манастирите и за самия светия Атанаси в Европа, което вече ще бъде на 100% потвърдена теорията на академик Милев. Тя вече е де-факто в академичните среди, че това е безспорно най-стария манастир на стария континент. Разбира се, материалите от конференцията ще бъдат издадени след това в сборник на български и на английски, така че да бъдат вече достъпни както за любителите, така и за академичните среди. Като вече последващ етап от тази конференция. С академик Милев сме говорили, че тя ще бъде, вероятно ще преценим сега, когато се събере цялата тази академична общност. Ще имаме гости от съседните исторически музеи, от Българска академия на науките, от Търновския университет, от Софийския университет като гости. Така че тя да стане циклична. Вероятно ще я правим през 2 години, така че да има достатъчно материал за всяка следваща конференция. Смятам, че и региона, не говоря само за Черпан, и самия манастир Златна Ливада, Светия Анастас, заслужава това. Аз се надявам, че това ще даде тласък, защото ние имаме намерение в малко по-дългосрочен план през Министерството на културата да осигурим и средства за археологически разкопки в съседство до манастира, които ще дадат пък още по-вече фактология, артефакти,
допълнителна информация за историята на манастира. Това е за тези три предстоящи дни, което мога да ви кажа. Сега ще дам думата на господин Румен Тонанов, тъй като очакваме интереса, поне за сега заявения към празниците и фолклорните и към втори и трети е изключително голям. Затова се готвим много внимателно, чисто организационно, тъй като ни очакваме близо 10 000 посетители в рамките на 1 и 2 май на манастира, така че сме се постарали да създадем достатъчно добра организация, за да се чувстват всички комфортно. Единствено, разбира се, ние преди малко с господин Тонанов бяхме на среща с него високо пресвещенство, с молба да времето да бъде с нас, защото за да се получи този празник, той е на открито, времето да е приятно. Давам думата господин Тонанов да каже няколко думи за самата организация на мероприятията. На всички тази година сме привлекли доста голям ресурс от охранители, както от частна охранителна фирма, така и от служителите на Министерството на вътрешните работи, които ще следят за безопасността на движението, да няма нарушения на обществения ред. Фирмата, която ще охранява, осигурява 10 човека. Това са за двата дена ще има охрана. Отделно от община Чепан, хората, които отговарят за зелената зона, ще са там за настаняване на колите, на автомобилите, които ще дойдат и автобусите. Като тази година имаме 4 нови парко-зони, които пред добра подреба се очаква да се съберат около между 300 и 400 автомобила. Те са в близост до манастира, един е малко по-далечен, но на рамка 500 метра всеки би могъл да ги премине. Също така улиците в село Златна Ливада също ще има парко-зона там, ще се нарежат по-добра. Самите улици, като улици са очистени, опосени, за да може да се паркират. За сега проблеми сме нямали там с кражби, с някакви такива престъпления от рода на разбивания, скандали и такива неща, но ние сме длъжни да осигурим спокойствието на хората. Предварително се извинявам за дискомфорта на хората, които ще идват на гости в селото на живущи там и на самите живущи, защото това ще бъде малко доста натоварена програмата за 2-3 дена при тях, но ще ни извинят за това неудобство. Другото, което мога да кажа е, че ако има някакво проблеме, винаги горе може да се обърнат към има служители, които ще координират всяко едно отношение с автомобилите и с сигнали за нарушаване на обществения ред. Друго, ако нещо да видите. Благодаря. По отношение на програмата, аз ще дам думата на господин Кирчо Кирев. Той е добре познат, между другото, и вече като част от нашия екип повече от 6 месеца ни помага точно в това направление, работа с читалищата, с самодейните състави, защото преди той да каже конкретната програма, само ще кажа, вие знаете, ние наблягаме изключително много на акцента фестивален туризъм. Това е в момента една от, как да кажа, модерните тенденции в туризма не само в България. На него разчитаме изключително много по отношение на фолклора и на традициите, които искаме да показваме. Сега тази организация, която се прави с надиграването на фолклорния празник и това, което после ще ви спомена за програмата, която вече е готова за на Международния фестивал на Голандовата. Заповядайте. Добър ден от мен. Отначало искам да започна с това, че ми сказа господин Кръчолов, нямаме се времето да бъде с нас, тъй като сме на открито. В първият ден от програмата, още на 30 април в 11 часа, ще започне фолклорна програма с участието на танцови и певчески състави от района. Специално на поканата се отзоваха доста наши колеги. Имаше и други, разбира се, но съжаление си имат и други ангажименти и се надяваме това в последствие да се развие като дейност. Тук от Стара Загора специално имаме участници от народни читалище, например в Стара Загора, детско-юношески ансамбъл Загорче ще присъстват с много богата фолклорна програма, както и танцовите клубове Тракийци и Чамлове, които ще ни представят хора от местни хора
и както и мисля, че имаше много изпълнение от традиционни програми от други райони, също много интересни за гледане. Имаме гости от Хасково, ще пристигнат фолклорен ансамбъл Южняци. Град Хасково, съпроводител Васко Димов и съответно детски фолклорен ансамбъл Воденица, пак от град Хасково. Те също са подготвили, даже мисля, че едната група имаха около 30-35 минути програма с разнообразни танци, песни и музикални изпълнения. Всичко, разбира се, на фолклорна основа. И съответно не на последно място нашите приятели от фолклорен клуб Тракийка, град Първомай, съпроводител господин Тончев, ще участват с традиционни хора от Първомайския район. Идеята е колкото може по-богата програма да бъде по отношение на фолклора, тъй като, знаете, напоследък и с развитието на танцовите клубове, и с развитието на детските ансамбли, вече има една така приемственост, която децата започват да танцуват в детска възраст и съответно продължават и по-нагоре като по-възрастни. Надяваме се, разбира се, всичко това да мине абсолютно нормално, с хубаво време, с добро настроение и след като приключи тази така наречена музикално-танцова програма в фолклорна тема, която се предполага ще бъде някъде порядък на 2 часа, 2 часа и половина. След това сме поканили нашите приятели от Пилашевския оркестър, които ще се погрижат със сигурност за доброто настроение на всички и гости, и участници, и на всички приятели, които присъстват на този хубав празник. И разбира се, на следващия ден фолклорната програма продължава. Тук мога да дам думата на Деси Петкова, която ще ви обясни по-подробно за нея. Но мислиме наистина да се стартира с една хубаво празнично настроение, за да бъде и този празник така привлекателен и да стане една много хубава традиция за напред в отношение на фолклора. Точно така и втория ден на тази фолклорна програма продължава, като ще ни гостуват самодейни състави от регион Чирпан. Имаме гости от Стара Загора, Казанлък и Асеновград. 12 състава ще се включат в тази програма, като разбира се, за доброто настроение по втория ден ще се погрижат оркестър Канарите. Не може без тях, разбира се. И аз да кажа, надяваме се наистина времето да бъде с нас и да направим един прекрасен празник. Очакваме. Карайки по хронология за конференцията на трети ви запознах, тъй като в момента паралелно с това ние ви обещахме още в началото на годината и най-вече на нашите съграждани и гости на Чирпан, че ще имаме изключително богат културен календар. Вие виждате буквално ден през ден се случват и много сериозни като качество и като мащаб събития. От неделя стартираха сега пролета и времето на конкурсите. Давам думата на господин Тодор Иванов да ви каже за конкурса, който вече мина на името на Веселинчан Кардашлийски и какво ни предстои за следващите два конкурса в рамките на месец май. Здравейте и от мен. Аз искам да бъда субективен, както се очаква. Прави голямото приятелство с Веселинчан Кардашлийски да кажа, че за мен събитието на годината е този национален конкурс, който възстановихме заедно с Мета Качолов и Общината, защото известно е, че Веселинчан Кардашлийски е едно име, което в Европа се говори за него с респект. Конкурса, който той учреди преди много години, беше началото национален, а после стана международен. И Чирпан беше превърнал в, как да кажа, в център на акордионната виртуозност, би казал, защото Веселинчан Кардашлийски със своя мащаб умееше, привличаше най-доброто от цяла Европа. И много от сегашните учители на участниците са били негови ученици или участници в тези конкурси. И затова, когато говорим за Веселинчан Кардашлийски, аз се радвам, че направихме точно за неговата 90 годишнина, защото известно е, че тази година, на 6 октомври, Веселинчан Кардашлийски щеше да навърши 90 години. И това, което направихме с журито, за което ще говорите си после малко, членовете на журито, за участниците, които бяха на едно много високо равнище, това беше подчертано не от нас като домакини, а от журито, което беше високо
професионално. Началото, което поставихме, дава едни гаранции, че следващите години, конкурсът е първи национален и по-късно международен, но важното началото е сложено. И се радвам наистина, че Веселин, който даде живота си, бих казал, за музикалната култура на Черпан и на България, по един прекрасен начин, достоен начин беше уважен с отношението, с организацията. Така че всъщност това бих желал да кажа, ако господин Качова бих желал да каже нещо предстоящо за него, не се обрише на какво мислим. Да. Аз очаквах Тодор да го разкрие, но тъй като Весло наистина заслужава огромно внимание, той беше пословично скромен и затова всички, които са негови ученици, които го обичаме, и Атанас Стоев, и Бог да го прости, преди години се простихме с господин Дидлерадев, друг страхотен музикант и педагог от национален мащаб, сме решили, че в рамките на тази година ще направим. То, между другото, доста коментирахме с Тодор, че много паметници правим в този мандат. Само че аз като човек, който е завършил история, подчертавам, не казвам историк, историци са професорите. Когато е обикновено най-трудно, най-много се обръщат хората към културата и се прави монументално изкуство. Защото това премоства история, настояще и бъдеще. Ние открихме паметник на Кольо Манев, открихме паметник на Димитър Данаилов, открихме барелев на Явор в Борговерчели. Сега ще направим на Весло Джан Кардашлийски, защото това са титани, това са тези хора, които са конструкцията на една културна общност в един град. Така че с всички негови приятели, ние за неговата годишна на есента ще направим точно до читалище Яворов негов паметник. Така че това също предстои. Това е по отношение на акордионния конкурс. Предстои конкурса и Атанаска Тодорова. Аз ще дам думата на госпожа Паскалева, като директор дирекция, да ви каже за този конкурс и конкурса за млади гадуари, който тази година ще бъде проведен за трети път. Благодаря. На 21 май предстои вторият национален конкурс за млади фолклорни изпълнители Атанаска Тодорова. Началото беше поставено в септември предходната година. Интересът беше голям от всички млади фолклорни таланти, като за начало, съответно само от региона. Сега колегите стартират отново заявки и покани, отправят към всички музикални училища и се надяваме да се включат повече деца от цялата страна. Като за начало миналата година мина под много голям успех. В журито беше господин Атанас Стоев и неговата съпруга Наря Стоева от нашите приятели от оркестър Канарите. Имаше много богата отново музикална и културна програма по време на самият конкурс. Надяваме се на 21 май отново да го доразвием и да го направим като истински празник за града. Следващият за трета година фестивал, който ще се проведе, е гадуларското нацвирване Дядо Вичо Бончев. Дядо Вичо Бончев. Гадуларско нацвирване в село Спасово. Поради големият интерес, който имаше предната година, фестивалът беше заедно с празникът на селото, но се оказа, че не можем да съберем двата празника на едно и тази година ги разделяме отделно празник на селото, който ще бъде на 27 май и отделно ще бъде на 3 юни. Винаги се прави около дните на Спасов ден, тогава празнуват в село Спасово и третия гадуларски фестивал. Като тази година леко ще променим статута, за да може да се включат повече желаещи и повече участници. Фокусът отново ще бъде гадулката като инструмент, но този път ще дадем възможност и на други инструменти да се включат. Всички ще имате покани, всички ще се запознаете. На сайта на общината винаги има информация за всичко предстоящо. Така че заповядайте. И продължаваме по хронология. След тези три конкурса, за които ви споменах, отиваме към другото пиково събитие за тази година. Международния фестивал на Лавандулата. Аз се надявам, буквално до 10 дни се очаква да бъдем поканени да подпишем, аз ви споменах на предната пресконференция, гранд меморандум за реализиране на програма към Европейската комисия. Ако всичко това се случи, защото все пак трябва на 100% да сме го подписали,
Стартираме на 14 юни с голям форум, тъй като тази програма включва реклама и популяризиране на културно-историческо наследство между партньорски общини. В тази програма сме включили община Ниш, една община от Черна гора, една от Молдова и две от Словения. Вчера имах среща с генералния консул на Република Турция. Буквално в рамките на месец май след изборите там ще подпишем нашето партньорство и с община Шаркьой. Чухме се вчера и с кмета на Шаркьой, така че те също ще присъстват на този форум, който, освен че ще презентира общините, ще имат и доста големи бизнес делегации, които ще присъстват. И съответно ние ги съчетаваме с приключването на форума и с деловата му част. На 16 юни стартираме Международния фестивал на лавандулата. Като аз ще ви спомена основните мероприятия, разбира се, стартираме с едно голямо шествие на гостуващи, тъй като всички гостуващи общини ще имаме фолклорни състави, включително и на състави от страната и региона, едно празнично шествие, след което в 20 часа слагаме начало на фестивала с Queen, шоуто продължава, концерт на симфоничен оркестър и хор на Старозагорската опера по музика на Queen. Това е в петък, 16-ти. Аз само ще ви кажа, ще ви раздадем програмата да имате. Ще има летен театър, ще има през 3-та дни на фестивала, ще има йога в лавандуловите полета на близо до Шато Трендафилов, където сме разположили арт-инсталациите и лавандуловия бар. И трите дена в Черпан и в Средно градище в събота ще има базари на занаятите и на продукти от етнично-масени култури. В събота на 17-ти сутринта йога, поход туристически по лавандуловите полета, организирано от туристическо дружество Средногорец. В Средно градище от обяд ще имаме голям фолклорен концерт, разделен в два панела. Първия панел ще бъдат фолклорни състави от страната и региона, а във втория, в по-късния следобед, ще дадем възможност да се изявят всички фолклорни състави, които ще ни гостуват от гостуващите общини извън страната. Вечерта в Черпан, Lavender Summer Party, започваме да назоваваме звездите на България с участието на Пламен Бонев. Разбира се, това е един изпълнител, който черпанлии си очакват винаги. Той винаги стартира нашите концерти. След това предстои изява на Рафи и завършваме концертната програма около 22 часа с спектакъл на Любо Киров. А след 23 часа стартираме Lavender Summer Party с DJ Търкан и DJ Дани Слим. Включително очакваме още едно потвърждение за един европейски DJ. На 18 юни, по-интересното, в 17 часа на Умшопово, Бележки от един живот, представяме книгата на Георги Тошев в къщата музей Пейо Явров. Между другото, само да кажа, Георги Тошев е арт-директор на фестивала, като съответно предаването, което продуцира, е наш медиен партньор от националните телевизии, включително и телевизия България онлайн. Аз се надявам, че заедно с вас всички вие ще бъдете медийни партньори на това мероприятие. И в неделя, както миналата година направихме традиционно, завършваме с едно голямо фолклорно натиграване и концерт на Глория. Това е по отношение на Лавандуловия фестивал. Така че това е в средата на месец юни и на 30 юни вече привключваме на съвсем друга вълна, но там ще имаме отделна пресконференция, тъй като тази година вече община Черпан е партньор, организатор на рокфеста в Могилово. Аз това, което съм поел като ангажимент, е, че заедно с Скорпион ще подрежим лентата на новообновения път, който в момента ремонтираме между Венарово и Могилово. Работи се много усилено, но за този голям форум, който наистина ще надхвърли мащаба от миналата година, заедно с самите организатори, ще дадем допълнителна
пресконференция, така че това е долу-горе-долу 3 юли и в едно последващо виждане ще ви кажем какво ни предстои за празниците на града, празниците на Никола Манев през месец септември. Това е по културния живот на Чирпан в следващите 40 дни. Независимо от цялата определение ситуация в държавата, тъй като не върви на един кмет да го казва. Що па да не върви, но няма да го направя. Напук на всичко, вие виждате, работим изключително усилено и то абсолютно, ако забелязвате, методично и целенасочено в определени насоки за развитие на културата и тя е насочена основно към младите хора. Това е нашата основна нишка, която следваме от началото на мандата. 2 години имахме така спирачка заради ковида, но сега нещата вече са нормални и независимо, че нямаме бюджети, независимо, че времето е трудно, от избори на избори, гледаме да използваме паузите, за да можем да работим усилено. Разбира се, това оказвам се известна доза ирония, но това е. Аз лично благодаря на целият този екип, който виждате, който работи изключително ентусиазирано и смятам, че Чирпан върна онзи облик, който имаше на времето като един от центровите на духовно и културно развитие. Не само, ние вече излезнахме и планираме доста неща в международен план, то най-вече културен. Така че наистина да сме на място, каквото черпанската културна история изисква от нас като съвременици. И сега съм готов да ви отговоря на всички въпроси, свързани с културата, или ако имате нещо друго, свързано с работа на общината. Ще има ли научен форум за лавандулата и производството на лавандула? Това е мое огромно желание, ангажимент към лавандулопроизводителите, но тъй като за зла учас, ако забелязвате от 3 години, точно като наближи да правим лавандуловия фест, влизаме в едни предизборни цикли, а за да се получат нещата, ние трябва да имаме все пак присъствие на ниво Министерство на земеделието. Се надявам, че това ще стане, но ще стане към края на годината. Между другото, това е желанието на лавандулопроизводителите, защото точно когато правим лавандуловия фест, за да бъде ефектен, го правим по времето, когато лавандулата е цъфнала и започва жътвата на лавандулата. Тогава всички те са много ангажирани. Така че тяхната препоръка е да направим тази работна кръгла маса, която освен научни постижения ще я направим в 2 панела, защото много сериозно се работи в Института по розата в Казанлък. Доста нови сортове излезнаха в последните години, то много добри. То големия проблем на лавандулопроизводителите в момента е регулацията на пазара и това, че в момента имат огромни количества последните 2 години, които не са продали от своето лавандулово масло. Това е големия им проблем. И ще се изисква една много по-сериозна ангажираност от страна на държавата. Така че това ще се случи, не ще се случи, когато вече сме извън активния сезон техен за обработка. Имаме такъв кмет ангажимент в интерес на истината от Министерството на земеделието. Господин Кърчолов, имахте желание да развитите традициите на черпана да бъде производството, по-правите в тази насока? Ами аз смятам, че точно тези фестивали дават достатъчно много реклама. В интерес на истината тези форуми, които правим, аз се надявам тази година да има ваше присъствие, за да видите какво рекламираме като възможности, вече на чисто бизнес основа, не говорим само за туризъм. Аз смело мога да кажа, че в Чирпан в момента тези винарски изби, които работят, 4-5, 3 от тях са на супер квалитетно ниво. Единствената наша болка е, че в момента не работи големия вин завод в Чирпан, който вие знаете, че беше специализиран за производство на шампанско Искра. Нали, за съжаление, обаче там такава е политиката на настоящите собственици. Но аз смятам, че в момента на територията на нашия град са може би 3 от топ десятката на винарските изби в България. Хубавото е, че продължават да разширяват своите лозови масиви, обновяват ги, така че аз смятам, че в Средноградище тази бутикова изба, която се отвори, в Могилово има една малка бутикова, която се развива изключително добре, не говоря за тази, която е голямата, нали, да не казваме марки сега, за да сме коректни към вас, журналистите. В Винарово изключително добре върви избата.
Така че в района на Братя Даскалови, защото реално Братя Даскалови и Чирпан, ние сме едно, де-факто. Ако погледнете на регионален принцип, при нас се запази най-високото ниво на производство. Не забравяйте Шато Трендафилов, който също произвежда и сега обновява лозовите си насъждения. Така че мисля, че за времето, в което живеем, доста добре стоят нещата и ние ги подкрепяме всячески. Всячески, включително и това, че примерно ние ще участваме на един голям фестивал в Ниш, където ще могат да презентират. Само да ви открехна, че макар че това вече извън пределите на България, Могиловската голяма изба в момента разработва свой бранд в Нова Зеландия. Дори изпълнителният директор беше близо 40 дни там. Те вече имат изба и там да произвеждат. Може ли очаквате да участват там, да присъстват на тези ваши много събития? Първо и второ, къде ще ги настаните тези, които ще останат много? Аз съм благодарен на колегите от Тракийския университет, защото примерно на Лавандуловия фест, две години подред те правиха свои изследвания и дори много полезни съвети ни дадоха, ако забелязвате, имаме една корекция в програмата. Миналата година, примерно, един от големите акценти с големите изпълнители беше вечерта в Средноградище. Оказа се обаче, че в Средноградище за хората е интересно да присъстват и да има мероприятия и събития през деня. Но големите, основните културни прояви с топ изпълнители да бъдат в Черпан, просто защото логистиката така позволява и така ги улеснява. Тъй като ние имаме много гости от цялата страна и за тях е много по-лесно логистично да слезат в Черпан, да изгледат един хубав концерт, примерно на Любо Киров, на Рафи, на Планен де Лабона или на Старозагорската опера и да пътуват, тъй като това позволява много добра логистика. В интерес на истината миналата година, тези, които са присъствали, положихме огромни усилия в Средноградище, така че, както сега е на Златна Ливада, да създадем организация, така че ние горе-долу знаем какво очакване на автомобили да имаме, но все пак малките населени места имат определен таван на капацитета за поемане на трафик на автомобили. И от тази гледна точка, миналата година ние имахме над 20 000 посетители на Международния лавандулов фестивал. Тази година, тъй като имаме още повече медийни партньори, и тъй като хората видяха за какво става въпрос, очакваме значително повече от тази бройка. Ако разбира се, времето е хубаво. За рок-феста, примерно миналата година, защото Могилово също не е някакво голямо село, а само по време на трите дни на рок-феста имаше 10 или постоянно прибиваващи човека там. Имайте предвид, че заедно с организаторите направихме така, че имаше буферни паркинги в Черпан, в Стара Загора, знаете, горе до стадиона. Една много сложна и тежка логистика, която направихме, но която позволи почти да няма задръствания при положение, че на един от концертите имаше близо 18 000 посетители. Сега на Скорпион ще са повече, примерно. Така че очаквам много хора, затова много внимателно подготвяме самата логистика и подреждаме така програмата като места, че да бъде максимално и удобно, защото едно хубаво мероприятие, на всеки един детайл е важен. От посрещането на гостите и разстаняването на автомобилите до изпълнителите, сцените, саунда, осветлението и така нататък. Достатъчно, така че да се справим. Радостното е, че имаме много спомоществователи, които ни помагат, защото само с културния календар на общината, разбира се, това не може да стане, защото добрите изпълнители струват пари. Добрата техника струва пари. Имаме много сериозна помощ, примерно за Лавандуловия фестивал от страна на лавандулопроизводителите, на местния бизнес. Между другото, те виждат колко качествено работим и че наистина това, което дават като дарение, отива по предназначение. Да не говори, че пак казвам, ние много разчитаме, ако подпишем програмата към Европейска съюз, тя точно това финансира. Тоест, точно организиране на такива мероприятия, включително и закупуване на техника, която да остане като дълготраен аспект в реализацията на програмата. Така че още ние се разпростираме според това, което имаме като възможности. Ние можем да направим още по-хубави мероприятия, още по-мащабни, но все пак се съобразяваме с бюджета, който имаме. Но ако искаме да привличаме хора, това е акцента във всеки един детайл, в организацията, в изпълнителите, в рекламата, защото много важна е рекламата, за да докарате, защото тези, които са присъствали миналата година на Лавандуловия фестивал, казаха всичко е уау. Но това уау, за да стигне до повече хора, изисква медийно отразяване. И ние разчитаме на вас, затова сме тук, защото в крайна сметка
не само в Чирпан, в цялата ни област всички колеги се стараят много и се правят изключително качествени мероприятия и тук, и в Казанлък, и в Пайлбаня, но много скъпо удоволствие е рекламата. А без реклама в момента няма как да направим мероприятия. Рекламата ние реално общините влагаме, но това влияе на местния бизнес. Защото, примерно, аз съм го казвал, когато правихме миналата година туристическия форум, развитието на туризма не означава задължително хотели. Стара Загора има в момента достатъчно хотели. Мероприятия като нашето, като Казанлък Розата, Рокфеста, ни миналата година на Рокфеста заехме на три области хотелите. Пълним ги. В момента е същото за тези фестивали. Освен това, което е в Чирпан, защото няма логика в Чирпан да бъдат построени 5 хотела, които през останалата част от времето да бъдат празни. Значи, тук идеята е да използваме материалната база, която има в Стара Загора, на Старозагорски бани и така нататък, включително и в Казанлък, ето сега само преди няколко месеца се откри една голяма хотелска база, това нещо да се пълни. Защото, примерно, инфраструктурата на нашата област е добра, не е проблематично, че ще пътувате 30-40 минути до дадено събитие, защото може да спите в Казанлък и дойдете за 30-40 минути до Чирпан, може да спите в Стара Загора и дойдете за 20 минути до Чирпан. И тук въпросът е едно добро партньорство на между общините и предлагане на един цялостен продукт. А не това да се прави всяка община сама за себе си. Защото когато някой дойде на дадено мероприятие в Стара Загора, естествено, че той ще дойде примерно да направи винен тур и ще дойде до манастира в Златна Ливада в Чирпан. И когато ние се партнираме, това ще бъде в полза на бизнеса. Но пак казвам, ние влагаме парите в реклама, от което печели бизнеса. Радвам се, че има това при нас се получава като разбирателство и те затова ни помагат пък в културната програма. Защото този, който ще дойде да слуша един концерт, ще седне на ресторант, ще остане да спи примерно, на другия ден ще дойде на втората програма, която имаме да кажем на фестивала. Ние затова ги правим 2-3 дневни и то уикендни, така че да може да ги фиксираме в уикенд, така че хората да са... И голямата даденост при нас е, че имаме изключително богато културно-историческо наследство в Старозагорска област, да не говорим, че инфраструктурно, дето се казва, няма кой да ни бие по географско положение. Защото сме на 2 часа от София, час по от Бургас, 40 минути от Пловдив. Това е огромна даденост, която ние сме задължени да я използваме. Може ли да кажеш, че тези арт-инсталации миналата година привлякоха голям интерес от цяла България? На същото място ли ще бъдат? Кои са авторите на тези арт-инсталации? Това ми е първият въпрос. И втори, ако има някакво движение по индустриалната зона на Чирпан от страна на държавата, да не запознаете с това? Арт-инсталациите са дело на Центъра за личностно развитие в град Чирпан. Изработват ги всъщност ръководители с деца кръжочници. Това е нашата цел. И всяка година се опитваме да бъдем креативни и да има нещо ново. Тази година пак ще има поне 2 нови арт-инсталации, освен тези, които са ви познати, така че да привлечат истически нещата и хората да имат възможност да се снимат за спомен. Така че там... Навсякъде, където правим мероприятия, ние задължително вкарваме млади хора. Включително и Лавандуловия бар е идея на децата, включително и Ливанадата е идея на децата. Включват се с огромно желание. Ако дойдете да видите, те просто не спят буквално дни преди фестивала, за да се включат в него. Всъщност това е смисъл, основния. Младите хора, които да бъдат привлечени в нещо смислено и което да се превърне в традиция. Що се отнася до индустриалната зона, работим много активно. При следващата седмица ми предстои среща и с министър Никола Стоянов, който изключително много ни помага. Остава ни последната стъпка, прехвърляне на поделението. Там има известно движение. Тромавичка е малко държавата, айде така ще си го кажа, когато става въпрос за прехвърляне на държавни терени в собственост, но най-важното, преписката е напълно завършена. Има, при нас проблема почва да се появява в два аспекта. Липса на терени и работна ръка. Ето вие, аз преди малко гостувах в радио Стара Загора и казах, след месец се отваря ритейл парк, над 60 човека.
Вчера презентирахме на комисия пред Общински съвет, намерили сме партньор, който да изгради сепарираща компостираща инсталация в Черпан. Напълно готов е като визия, като проект, дори на майска сесия, ако всичко е живот и здраве. Господин Тонанов отговаря пряко за тази инвестиция. Ще стартира процедурата за отдаване на концесия на терен и проект и тя да почне да се изгражда и в рамките на още тази година да заработи. Там ще работят минимум 50 човека. Отделно една от големите компании, които са тук в Стара Загора, в момента, вие знаете, имат и производство, и складова база в Черпан. Тази сесия правим една от поредните стъпки за отдаване на 20 терена, които да закупят и тяхното инвестиционно намерение в рамките на година да 20 декара да съберат цялото си производство и логистика при нас, което означава, че до, айде да го кажем така, още 16 месеца, те в момента са около 48 човека мисля, тъй като е високотехнологично производство, да достигнат 150 човека, т.е. още 100 човека да станат. Но имайте предвид, че нещата все пак се изискват време. Аз не говоря за по-големите инвеститори, които в момента заради ситуацията в страната и международните стопираха своите инвестиционни намерения заради войната в Украина. Но интересът определено е изключително засилен. Въпросът е, че ние трябва да отговорим. Аз лично имам най-голямо притеснение относно работата. Защото един от немските инвеститори, които ни е харесал и почти 100% ще инвестира, това му е най-голямото притеснение. Чудесна инфраструктура, чудесно местоположение, изключително отношение от страна на нас като домакини, като община, но техният голям въпросител е работниците. Това? Еми, още взето, то ще се случи както се случва в момента в Раковски и в Пловдив. Ще се карат. Имайте предвид, че така не, че процеса в тецовете ни обратим и до 3-4 години това ще стане един почти сигурен естествен поток. Затова бързаме сега. Благодаря ви на всички.